Днес ще ви прочета още едно стихотворение. Няма да ти навреди, приятелю, ако го изслушаш до края. Не позволявай. Не позволявай да те тъпчат. Не позволявай някой да те кара да се чувстваш зле. Не позволявай някой да ти казва, че си глупав, че си некадърен и за нищо, че не ставаш ти. Не вярвай на това, дори и родителят да ти го казва, а вярвай, че ти си уникално същество. Че щом си се родил ти на земята, от тебе има нужда някой тук. Най-важното е в себе си да вярваш, че можеш всичко, стига да не е във вреда на друг. Не се сравнявай ти с никой, различни сме, за да си помагаме един на друг. Едно помни, ти уважавай всички, без значение дали имат дипломи или пари. Човек бъди, а не човече. Ако не можеш да помогнеш, поне на никого ти не вреди. Живей в радост, не се страхувай от провали. Животът ти е даден, за да си щастлив. Дори и да сгрешиш, така се учиш. Най-важното е да не вредиш на никой и в себе си да вярваш ти. И грешките си да не повтаряш ти. Чао, чао!